Еми, то обикновено като побеждаваше добре. Те, още през седмицата, като казах на много ваши колеги, че нашата цел е да побеждаваме всеки матч. Идваме на Славя с тази мисъл. Някой доста иронично имаше подмятания, но това е истината. Значи много труден матч за нас беше. Труден. От гледна точка на това, че малко сме обременени от липсата на точки и това води така до невъзможно да се покаже истинското лице на повечето футболисти и оттам наистина да имаме този облик, който я желая. Но пък не специално, така старанието, себераздаването беше на доста добро ниво. Плюс това, че имаме и футболни достоинства, може би така натежа да победим в днешния матч. Въпроси към господин Стоев, колеги. Заповядай, Петя. По принцип, в футбола трябва и малко късмет. Това е. Въпросът беше какъв? Да. Дали е съгласен? Да, определено, аз пак ви казвам, в футбола трябва и късмет. Петя, имаш ли въпрос? Заповядай. Вашият президент каза, че сте показали 35%. Вие казахте, че бил труден матч. Труден матч? Определено, защото си противоречим. Аз пак ви казвам, обременността, че нямаме точки, не дава възможност, ако сте ме слушали внимателно, не дава възможност на футболистите да покажат истинското си лице. Това ви го казах. Сега не искам в проценти да го измерваме. За коя сега ти има въпрос? Еми, специално сега гледах двете положения, които бяха спорни за ДУСПА. Вижте ги, вие не искам да коментирам. Значи, в тази ситуация, тъй като все пак матча евентуално на нас така ни си видя и вие ще видите после на повторенията дали съм прав или крив. Една така ДУСПА решаваше матч. Ставаше 3-1 и вече беше трудно Славия да се върне в матч. Той имаше и друг случай на друга ДУСПА за 2-1 за Славия, така че... Значи вие ме питате за моите ДУСПИ, питите да, тогава правим, и за Славия, питите треньора на Славия. Намесих се да кажа пред вас, че един съдия, който имаше възможност да прояви много висока класа, поради това, че играта му предложи няколко големи решения за голям съдя, той ги проигра. Така че да продължим нататък. За кое? Въпрос. Какво е състоянието на един от голмайсторите ви, Явор Бондев? Сменихте го някакви проблеми? Той си имаше проблем през седмицата. И още не съм, де-факто не съм питал и доктора. Може би се усложнил малко. Като си има предвид, че все пак един основен нападател, като Румен Рангелов, за нас основен нападател липсваше. Така Бъндев изнесе доста тежест в този матч и въпреки, че игра само около 55-60 минути, така съм доста доволен от него. Казахте за обрадостта във вашите футболисти с тези три точки, сега ще дишате ли по-спокойно? Ще дишаме, какво да ви кажа, не си утре, вече мислиме за следващия матч с Монтана, който също ще е много труден. Въпроси към Стойчо, заповедайте. Еми, дайте да не говорим и за стил все още, тъй като доста нови състезатели дойдоха в отбора. Вижда се, че не още така са се приспособили голяма част от тях към стила на игра. Този стил се изгради тогава, когато наистина вече футболистите свикнат по-отделно един с друг, заздравят се връзките между отделните линии и вече тогава може да говорим и за стил.